Това е история за ръце, които не докосват. Тя е твърде интимна, за да бъде разказана, и е твърде болезнена, за да бъде припомнена. Но аз ще я разкажа. До толкова, доколкото думите позволяват на човек да бъде честен със себе си. Обичах тези ръце. Или поне си спомням, че ги обичах. Те можеха да дават топлина, или поне аз в това вярвах. Тях имаше нещо, което ме привличаше. Нещо, което обещаваше грижа, близост, сигурност. Или това, което най-много ми липсваше в онзи момент от живота ми. Понякога тези ръце бяха силни, друг път несигурни. Понякога се протягаха към мен, а понякога се отдръпваха така рязко, че ми оставяха да гадая какво съм направил или не съм направил. Аз ги помних като ръце, които носят смисъл. Ръце, които могат да ми задържат или да ме пуснат. Ръце, които можех да търся, да чакам, да копнея, да се страхувам от тяхната тишина. И сега, като ви гледам така, неподвижни, спрели на една мисъл разстояние, не мога да кажа дали ги желая близо до себе си или далече. Не мога да кажа дали са мои или аз съм бил техен. Не знам дали ми защитават или ме оставят. Всичко е възможно. Всичко е вярно. Всичко се случва някъде, вътре в мен. Ръцете на този, когото съм обичал. На този, когото съм изгубил. На този, който ми е научил какво е близост и какво е липса. И понякога си мисля, че ако бях направил само един малък жест, една дума, едно приближаване, едно признание, една смелост, може би тези ръце щяха да ми докоснат. Но може би и не. Тази история не иска край. Тя иска да бъде почувствана. И каквото се появи в теб, каквото оживее, каквото заболи, това е твоето продължение.